Здравейте, аз съм Магдалена Алберт-Андонова, ученичка съм в гимназия Яне Сандански, 8 клас, профил математика с английски. Ние сме 7 момичета от студио по балетно и танцово изкуство Ферия и в следващите няколко минути ще ви разкажем за последните ни изяви и успехи през изминалите години. Здравейте, аз съм Петя Гетова, уча в земеделска професионална гимназия Климент Емирязев, град Сандански, професия туризъм. Аз ще ви разкажа за стиловете в студио по балетно и танцово изкуство Ферия. Благодарение на професионалното обучение на нашите неповторими учителки, имаме възможността да се развиваме в много и различни стилове. В последно време обръщаме особено внимание на хип-хоп, защото той е на гребена на модерната вълна. През 2006 година в нашата школа, за първ път в нашия град, се проведе семинар по хип-хоп и улични танци с професионални учители от Украина, Москва и България. Ние не искаме да забравяме останалите също толкова харесвани стилове, защото по този начин задържаме интереса от зрителите. Хората за поредна година оценяват нашия професионализъм и нивото ни на обучение. И за трета поредна година господин Пензов, който е един от организаторите на фестивал Пирин Фолк Сандански, ни даде възможност да вземем участие в този фестивал. Надяваме се сцената на Летния театър да бъде препълнена отново. Една усмивка. От 5 години в Ферия и мога да кажа, че ние се гордеем с колектива и учителките си, защото ние сме едно голямо семейство, което винаги се подкрепя, дори в най-тежките моменти. Израснахме заедно и продължаваме да растем, и то не само на години, но и на възможности. За никога и за нищо не бихме заменили спомените ни, които останаха след големите конкурси, фестивали и състезания у нас и в чужбина. Благодарение на учителките си, ние изградихме своя естетичен вкус. Най-удивителната част от целогодишните тренировки е възнаграждението. Прекрасно е да видиш плодовете на труда си. Чувството е неописуемо, трябва да се изпита. Всеки трябва да усети тази особена радост и удовлетворение. Класничка съм в трето основно училище Христо Ботев и вече танцувам от 9 години в Ферия. Ще ви разкажа за всички общински и извънградски участия на балета. Гордеем се, че сме задължителна част от всички общински мероприятия и дори извънградски. Вече започнахме да получаваме покани за участие в чужбина, в други държави като Гърция, Турция, дори и Русия. Казвам се Богомила и уча в първо основно училище. Танцувам в студио по балетно танцово изкуство Ферия вече 6 години. То е създадено през 1994 година в град Сандански от ръководителите Татяна и Снежана Николови. Много съм щастлива, че съм част от този прекрасен колектив и всички в него много се обичаме, уважаваме и подкрепяме взаимно. През миналите няколко години имахме състезание в Несебър, което се казваше Слънце, Младост, Красота. Там спечелихме второ място по съвременни танци.
Казвам се Теодора Бойчева, ученичка в второ основно училище. За мен е чест и удоволствие да бъда част от студио по балетно и танцово изкуство Ферия. Появата ни на сцена не остава незабелязана. Доказателство за това са призовите места и награди, които печелим по конкурси, а именно фестивала Слънце, младост, красота, който през 2010 година се проведе в Слънчебряг, където спечелихме първо място по съвременни танци. Тази година на Международния детски фестивал Слънце, младост, красота, който се проведе в Несебър, ние успяхме да завоюваме две призови места. Първо място по съвременни танци и първо място по хип-хоп. Здравейте, казвам се Венета Тренчева. Както разбрахте, ние се гордеем с наградите си и зад всичко това стоят нашите ръководители Снежана и Татяна Николови. Това са най-добрите госпожи, които някога сме срещнали. Без зависимо къде сме, навън, на репетиция или на сцената, те винаги са ни подкрепяли. Дори когато танцувам и вече нямам сили да продължа, когато погледна усмихнатото лице на една от двете, разбирам, че трябва да продължа танца без грешка. Благодарение на учителките ни, всеки от нас изгради естетичен вкус. И както казват, спорта учи на дисциплина. Те винаги ни помагат да вземем правилното решение. И когато усетят, че някой не върви по правилния път, му дават насоки и винаги успяват. Не зная как го правят. Те са жените, на които аз страшно много се възхищавам и бих казала, че те са като наши втори майки. Не минава репетиция без смях и забава. Когато ни е тежко, плачем на рамената си, бършим сълзите си, вдъхваме си кураж. Най-хубавото е, че освен с много награди, винаги си тръгваме и с много нови завързани приятелства. Пример за това са скорошните ни пътувания до Турция. Първо посетихме Одрин. Там, още след първото си представление, получихме покани за много нови предстоящи конкурси и състезания. Обменихме опит с други колективи, научихме за чуждите традиции и танцово изкуство. Разделихме се с тези прекрасни хора с много сълзи и тъга, но продължаваме да поддържаме връзка благодарение на интернет. За радост, наскоро отново се видяхме с тях при пътуването си до Измир. Там програмата ни също бе много харесена, а ние останахме с прекрасни спомени за необичайните си преживявания. Винаги сме се трудили и ще продължим да се трудим. Ще вървим по пътя, обсипан с трудности, пътя към съвършенството и никога няма да се предадем. Аз обичам колектива си и искам да кажа, че ако търсите удоволствие, незабравими моменти, любов, грижа, заповядайте при нас в студио по балетно и танцово изкуство Ферия.